Два мача, два полуфинала. И след тях светът на футбола знае кои са двата най-добри отбора на планетата. Нека започнем с първия. Испания срещу Франция. Мечтан двобой на хартия. Мбапе срещу Ламин Ямал. Европейският шампион срещу може би най-силният отбор на турнира. Огромни очаквания. И каква е реалността? Испания смля Франция. Буквално час и половина французите не можаха да дишат. Не можаха да вземат топката. Не можаха да се приближат до вратата на Симон. Дембеле го нямаше в мача, Барклан нищо не направи, Мбапе се опита да направи нещо в първото по време, но не се получи и това беше от Франция. Ламин Ямал спечели дуспа в първото по време, след като Лукадин го изрита и Оярзабал успя да се разпише. После Педро Порро добави втория гол в мача и стана 2-0 и не беше толкова близо колкото изглеждаше резултатът. Испания може да вкара 3, 4, 5. Испания влизат на финала с само един допуснат гол. Един на цялата световност. Какво говорим само? 11 футболиста и всеки от тях са страхотна роля. Родри е страхотен, Педро Поро 2 мача с 2 поредни гола и Ламин Ямал на 17 години на полуфинал световно, който прави страхотни мачове. А за Мбапе и Франция там ги чака мач за трето място. А сега втория полуфинал. И тук историята стана съвсем различна. Англия срещу Аржентина. Тухел срещу Скалони. Кейн и Белингам срещу Меси. Първото по време беше скучно, затворено, много нарушения, точно каквото искаше Тухел. Планът работеше. После 55-та минута Антони Гордон вкара гол. Новото попълнение на Барселона. Англия поведе с 1-0. Цяла Англия поводя. И тук Тухел направи нещо, което цял свят не може да си обясни. Спря да играе. Затвори се, даде топката на Аржентина и от 70-та минута някъде до 92-та минута Англия имаха 12% владение на топката. Сякаш Тухел беше казал, ваша топката давайте, покажете какво можете. Ами какво могат ли? Могат да обръщат, както го доказаха. Пикфорд беше техният герой. Спасяваше като в най-добрите си години. Планът работеше, но после дойде Енос Фернандес, като Меси направи перфектната асистенция. После в 92-та минута отново Меси с асистенция. На 39 години тича като 16 годишен. На неговата любима позиция на дясно крило, както го правеше в младенци си. Се интегра перфектно на главата на Лаутаро Мартинес и обратът е факт. Тухел кара след това Рашфорд и Айван Тони в последните минути, но те нямаше какво да направят. Когато си паркирал буса над половин час срещу Аржентина, какво мога да направиш? 5 минути не са достатъчни. Но няма как да не отбележим двете асистенции на Меси. Той просто не спира да блести. На 39 години 4 асистенции на целия турнир. Вече е само на една от рекорда за най-много асистенции на световни първенства в историята. 8 гола и 4 асистенции на това световно. Когато матчът свърши, цял щаб хукна към него да го прегърне. Ето го и финала. Испания срещу Аржентина. Европейския шампион срещу световния шампион. За първи път в историята, двата най-добри отбора в световната ранглиста се срещат на финал на световно. И честно казано, трудно е да си представиш по-голям сблъсък. От една страна е Испания, отборът, който буквално прегази всеки по пътя си. Отборът с най-добра защита на турнира, само един допуснат гол. Испания кара съперниците си да изглеждат безпомощни. От другата страна е Аржентина, отбор, който може да не играе най-красивия футбол, но винаги намира начин да оцелее. Отборът, който никога не се предава. Срещу Англия изоставаше, но обърна. Също така Поверда трябваше да страда, срещу Египет трябваше да чака до края. Всеки път, когато изглеждаше, че всичко е загубено, Аржентина намираше своя герой. И много често този герой носеше номер 10. А точно това прави този финал толкова специален. Не е просто Испания срещу Аржентина. Това е сблъсък между две футболни философии. Испания иска да държи топката, да контролира всяка секунда и да пречупи съперника с търпение. Аржентина нямат нужда от 70% владение. На тях им стига един момент, един проблясък, един гениален пас на Меси. Има и още една история. От една страна е Ламин Ямал. Това на 17 години той вече е лидер на европейския шампион. От другата страна е Лионел Меси, на 39, човекът, който е печелил всичко във футбола. Един започва своята легенда, другият може би пише последната глава на своята. Колко често футболът ни подиграва по този момент. Ако Аржентина спечели, Меси ще защити световната титла и ще добави още една страница към наследството си. Ако Испания победи, ще започне една нова ера, ерата на Ламин Ямал и поколението, което изглежда готово да оправя световния футбол през следващото десетилетие. Само 90 минути, или може би 120, а може би и доспи. След тях ще остане само един световен шампион и един момент, който футболният свят ще помни години наред. Вие за кого сте? Испания или Аржентина? Напишете в коментарите.